Здравей, България! Здравей, България! Политическите теми. Атанас Атанасов ни е на гости по няколко актуални теми. Да започнем с списъка Магнитски, доколко това се явява като помощ за тях преди изборите и удар по ГЕРБ, доколко го тълкувате така. Очаквате ли друга част списък Магнитски 3? Имате ли такива контакти? Добро утро! Добро утро! Аз мислех, че с друго ще започнем. За съжаление, това е удар по, удар по България. И не искам да отивам в тази посока. Сега, да, разбира се, зависимост от санкционираните лица се правят асоциации. И това е неминуемо. Но, вижте, искат сега доказателства. Ма всичко е ясно. Чакайте. Всичко ли е ясно? Знаете ли, имаше на времето един анекдот. По времето на комунизма някакъв човек ходил по улицата и ръзала бели листа. И от държавна сигурност го прибрали. Му питали, какво правите? Той казва, раздавам листа, ама на тях нищо не пише. Той казва, всичко е ясно. Извинявайте за... Извън този вид, въпросът с доказателствата не стои ли наистина сериозно? И като излезе господин Овчаров и като каже, споменат 5 милиона, ами дайте ги да ги видим. Не е ли добре да се види дали има такова нещо? Въпросът с господин Горанов не стои ли по същия начин? Вижте, въпросът с господин Горанов... Дайте доказателства. Турбите с пари, за които разказва Бошков, и не мога го разпитат години. Аз не искам да влизам в детайли. Искам да подчертая следното нещо. Става въпрос за процедура в една друга държава, която обаче е велика сила. Едно и второто, което всички са наясно с това, че ако от щатите нещо са казали, значи отзад има нещо. Така че няма случайни неща. А другата теза, контратезата на това, което вие казвате, е това са някакви санкции, писани по доносите на Христо Иванов, цитирам, и по градски легенди. Или пък по твърденията на един обвиняем с, мислех, че са 15-19 били вече обвинения. Също в списъка. Да изляза през моята професионална кариера на юрист и да ви кажа, че обвиняемия има право да защитава с всички средства. Та и в случая по този начин се действа. Това не е вярно, гледайте си работата. Аз смятам, че българските граждани, българското общество е наясно кой е в нашия политически спектър. Сега за руската пета колона в България, особено в енергетиката, мисля, че от също отдавна е ясно кой е. Стандарта на живот на хората, които са засегнати, също е известен. Така че... Аз не искам да го... Извинявайте, господин Атанасов. Все пак, част от българските граждани, които следят темата, са на мнение, че е добре да се видят доказателства. Това няма ли да е в полза на всички, на тези, които да ги поискат, на тия, които казват всичко е ясно, да се видят факти. Дали би било добре да имаме по-голяма конкретика? Да ги поискат от Съединените щати. Ако може да ги поиска, защото ГЕРБ примерно казват, ама ние не можем да искаме доказателства. Вчера беше тук. Даниел Митов каза, не може, няма как. Аз считам на това, че на предстоящите избори ще има специфичен подем в българското общество за промяна и ще се дигне избирателната активност. Между другото, си позволявам това да го кажа, изпитвам удовлетворение от това, че съм част от този процес на концентрация на реформаторските сили. И именно на тази база смятам, че може да се повиши избирателната активност. Ние тръгваме да обясним на хората какво ще направим след изборите за подобряване на стандарта на живот. И не искам да разчитам на Магнитски и това нещо да бъде използвано. Между другото, абсолютно превратно и тенденциозно, това е част от пропагандната машина на ГЕРБ, и на ДПС, да се опитва да ни обвиняват, че ние ходим при чужди посолства да създаваме лош имидж. Смятам, че трябва да се проведе позитивна кампания, не черна. Какво дюшеш ви идва просто, така се случва. Няма какво да кажа. Само за финал по тая тема, понеже казахте да говорим на хората за стандарта на живот. Пред вас стои ли опцията, ще наръка антикорупционно мълчание? След изборите, да речем, че се случва това, което вие казвате, има подем. Вие си замълчате, спирате да говорите толкова много за корупция и разчитате на подкрепата. Вижте, може да спрем да говорим, ама трябва да действаме енергично.
Какво означава? Това означава, че трябва да има антикорупционно законодателство, това означава, че трябва да има ефективни институции и ама през парламента трябва да се... Ама така с поглед напред бъдещето, не назад, към старите обвинения, към предишната власт. А как така? Стои си. Ма моля ви се, може ли такова нещо? Всички са наясно, имаше през годините изчисления, че по 10 милиарда на година са крадяли при управлението на Борисов и това да го оставим, да го забравим. Как така да стане с това? Дали сте в ситуация да решавате въпроса с голяма важност, защото вече видях сметки, изчисления. 27,65 е бил механичният сбор от резултата ви на последните избори. Mm-hmm. Ако това не го постигнете сега с общото явяване, ако е 24, толкова май засичаха последни социологи, би ли било провал всичко под 27,65 и неуспех? Нали да слагаме... Това е каруцата пред коня. Аз по отношение на социологията искам да кажа няколко изречения, защото съм възмутен. Едно проучване, не искам да правя реклама на агенцията, едно проучване беше обявено, което са изравнени силите между ГЕРБ и нашето ново обединение Продължаваме промяната демократична България. Даже ГЕРБ води с 0,8%. Обаче аз забелязвам, че проучването е правено в период преди да бъде обявено нашето обединение. И това е подчертано и казано от социолозите. Добре, това не, изрично. Не е ли манипулация? Кое? Може да е технология. Имаш нужда от обработване на данните. Не, моля. Абсолютна манипулация. И това е отделно от това. И въпросната, агенция... скандал, ще бъде ли манипулация? И въпросната агенция, и тези, които и плащат на агенцията, са ясни, че са свързани с ГЕРБ. И го казвам не случайно, възмутен съм наистина. Ами, премерете след като сме обявили обединението и дайте да видим какъв ще е резултата. Следващото изследване със сигурност такова. Вашите данни, вие имате ли други данни? Не, сме правили социология. Ако не е разликата 0,8, аз имам следните колко данни. Е според вас? През уикенда ходих на няколко от нашите пунктове в София, където събирахме подписи. Имаше буквално опашки. Аз ви попитах за 27,65, дали ще го минете. Малко. Вие казвате за социологията, че не ви харесва. Не ви разбрах въпроса. Попитах, въпросът ми беше дали всичко под 27,65 би било провал и обезсмислене. Искате от днеска да си сложа примката на врата и да кажа, като еди, какво си ще дръпнем въжето. Моля ви се, аз смятам, че трябва да се бъдат положени сериозни усилия от новото обединение наше за вдигане на избирателната активност и съм удовлетворен от това, което виждам. Много хора, с които си говорих сега, полагайки подписи, между другото ги събрахме за много бързо време. Един ден не остана за обработка даже преди това по друг начин беше. Много хората ни казаха, по-добре късно, отколкото никога, браво. Добре, че се събрахте, разчитаме на вас. Аз смятам и очаквам в тази кампания да убедиме голяма част от негласуващите да подкрепят промяната. С листите докъде сте? Готови ли сте? Вие къде ще водите? Не знам дали това ще е новина, но аз не знам къде ще водя. Не знаете? Не. И докато всичко не е решено, нищо не е решено. За Божанков чухме вчера, че ще води в Габрово. Той го даже потвърди. Вижте, аз съм един от хората, които трябва да подпише листите. Не съм подписвал листа с име на Божанков. И Божанков не е сигурен, така ли? То може да е договорено, но крайна сметка трябва да бъде. И тук нещо искам да кажа. Аз виждам, чета, разбира се, това ми е работа много внимателно. Всички се занимават само с листите на Продължаваме промяната и демократична България. Никой не се занимава с листите на ГЕРБ. Никой не се занимава с листите на ДПС. Това ще се още за първи път заради това е интересно. Не заради това, защото пак се правят опити за създаване на конфликти. Разбира се, че ще има неудовлетворени винаги, когато се сърдили листи. Аз смятам обаче, че е важно общото действие. Да. Всички трябва да разберат, че наистина погледите са вперени в нашето обединение като политическа сила, която може да промени
това, което до сега се случваше у нас. Как ще действате обаче? Затова е интересен мир, което казва. За първ път сте обединени и да. Знаем много добре сериозния опит на част от вашите кандидати с преференциите, че те се толерират, всеки може да размести всеки. Ще имате ли джентълменско споразумение да не се надцаквате, да не влошите отношенията си на много ранен етап, още по време на кампанията, ПП да мобилизират всички за преференция, а вие обратното? Мислили ли сте около тази бомба с закъснител, да не си я самовзривите? Ми няма такава бомба. В крайна сметка всеки един от кандидатите има право да работи, за да мобилизира. Тоест това ще поощрява. Защото това увеличава общия резултат в крайна сметка. Да не се окажат накрая големи размествания, защото вашите избиратели си ги обичат и много пипат с преференциите наистина по предварителната подредба и това да създаде напрежение. Това, за което Виктор говори. Аз не се притеснявам от това. Важен е общия резултат. Дай Боже, той да дава шанс на нашето обединение да прекрати политическата криза. Добре, за вашето обединение обаче говорим като за Продължаваме промяната и Демократична България, а пък аз бях останала с впечатление от думи на Кирил Петков, че той си го представя доста по-широко. Ама не примерно... само, не само се остана с впечатление, такъв процес тече. Тече ли така? Да, разбира се. Примерно ние идваме, с вас ли са на тия избори? Трябва да има среща, мисля, че с тях не мога да ви кажа днес за кога е, но... Няколко политически сили, по-малки, с неправителствени организации бяха проведени срещи. Не съм говорител сега, за да обявявам кои са те. И вече имаме подкрепа обещана. Добре, ако сте първи, това е въпросът за, не знам, за 1 милион, за 5 милиона, за колкото искате. Ако сте първи... Аз ще да ви помоля, няма да... Ако, ние ще сме първи. Така, представяме се, че сте първи. Ето го, първия пред вашите екрани, генерал Атанасов е първи. С кого, господин Атанасов, като първи правите кабинет, защото и други бяха първи? Ние разчитаме, че може да получим мнозинство за самостоятелно управление. Зависимост, пак казвам, от избирателната активност. Говорим, ако се приближи ситуацията до тази, на която многократно бяхме свидетели и наистина имаме такива блокиращи съотношения, че... В фаза на финализация е нашата програма за съместното ни управление и ние ще я предложим на останалите политически сили, който се подпише под нея. Особено за антикорупционните мерки, които ще предложим, за освобождаване на бизнеса от рекета, за реализация на външнополитическите приоритети, Шенген и Еврозона, които поемат конкретен ангажимент към конкретно разписаните мерки, ще договаряме за подкрепа. Този подход се видя, че ние предлагаме, пък вие каквото искате правете. Ето и Слави Трифонов, предлагам имена на министри, пък вие каквото... Видя се, че така се слагам на масата и който... Не стана кабинет. Не стана. Нещо по-различно като подход, този път дали ще имате, за да имаме и различен краен резултат. Да, нали, за да убедиме другите политически сили да се съгласят с това, което предлагаме, ще трябва да се проведат преговори. С кого е възможно да се сработите, е въпроса? Най-ми лесно да ви кажа с всички. С изключение на Възраждане. Не, кажете, но... след Магнитски по-лесно ли ще бъде, например, ГЕРБ да бъдат убедени да ви подкрепят? В сравнение с преди Магнитски. Нека се вземат техните решения. Аз първо искам да видя Бойко Борисов дали ще води листи. За мен лично това е много важно, защото той има тези хитрини да застава начало на две листи и като минат изборите да се скрие. Защо да е важно? Много, то се е случвало много пъти на брой пъти в момента. Какво променя това? Сега защо е толкова важно? Този, който иска да получи подкрепата на хората, трябва след това да отиде там в институцията, където е изпратен, да ги защитава. Добре, сме темата. Защото иначе това е изборна измама. Въпросът беше вие какво по-различно ще сте способни да направите, защото хората, като отидат за енти път да гласуват, ще задават този въпрос. Какво ще е по-различното, ако пак са блокиращи квотите? Така, аз за това казвам, че съм удовлетворен от този подем, който усещам и разчитам, че може да получим необходимата подкрепа за самостоятелно управление. 121 депутат. Сега, защо не? Ами защо се изглежда невероятно? Така може и конституционно мнозинство да имате от 160. Някак си за конституционните мнозинства трябва сериозни преговори с всички в парламента. Така да, въпросът е, че можете смело да мечтате. И тези, които сега заявяват, като Борисов, да речем, който отиде в Стара Загора и каза, първия закон, който ще внесем, ще бъде за съдебната реформа, не знам в неговата глава какво означава. Подкрепа за Зарковия закон имаше предвид. Съдебната реформа. А защо провалиха кворума? Но това е друга тема. Дали да не се връщаме на нея. Какво ще правите, ако нямате пълно мнозинство, да се върна на въпроса? На шиш
ме въртите. Ще преговаряме с останалите, за да се осигурим подкрепа, защото съзнаваме, че българското общество е уморено и иска да се създаде правителство, да се прекрати политическата криза и да бъдат решавани този широк кръг. Аз бих казал, че с всички останали може да се разговаря с изключение на Възраждане. А дали те ще приемат да се съгласят на подробно разписаната наша програма, са въпроси към тях. И ако се окаже, че отново никой няма интерес от правителство точно сега, към местните избори добавяме и още едни парламентарни. Тоя риск, виждате ли го съвсем реален и съвсем, как да кажа, затъгъл? Да, разбира се, че го виждам и искам да бъде предотвратен. Добре. Съвсем искам да го казвам. Необходимо е, а да не говорим и колко сложни биха били с тая хартия на бюлетина, комбинация между местни и парламентарни избори. Да. Към друга тема искам обаче да вървим, защото вие сте човека, който споменахте последен думата импичмент на президента. Виждам, първо кажете дали според вас има основание на практика. Казахте, че ще се консултирате с експерти. И втората голяма тема около президента, понеже виждам, че ще върви като линия в кампанията на ГЕРБ. Отговорност за неговия втори мандат готови ли сте вие от Демократична България да споделите? Защо? Заради това, че на изборите, голяма част от вашите избиратели са го подкрепили. И това ГЕРБ го изтъкват като проблем в момента на цялата политическа среда. Искам да припомня. Ние от Демократична България се явихме на изборите с нашия кандидат Лозан Панов. На втория тур заявихме от ръководството на Демократична България, че нашите избиратели трябва да решат дали ще гласуват и ако ще гласуват, да го направят по вътрешно убеждение. Не сме подкрепили Румен Радев. Още по-малко аз в тази посока. На практика избирателите не го ли направиха, когато стигна той до балотаж? Имаше социология, която показваше по спомен. Казвам, че около 30% от нашите избиратели са отишли да гласуват на втори тур, а от тях 35% са гласували за Радев. Нали, дайте сметка какъв по-малко конжес. Да, не споделяте, отговорно се разбрах. За другото кажете. Сега, изключително важен е този въпрос. Има публични признаци за това, че господин президента нарушава Конституцията. Кои са те? За това, че се поставя над Народното събрание. Има решение на Народното събрание за оказване на военно-техническа помощ на Украина, като жертва във войната, агресивната война на Русия срещу Украина и като обща солидарност на България като член на НАТО и на Европейския съюз. Това достатъчно ли? Това решение, слушайте ме, изключително важно е това. Това решение не е за еднократна помощ. Ами той казва, подчертава, че е ясно записано, че следващото предоставяне на въоръжение трябва да е съобразено с българските възможности. И добавя член 9 от Конституцията, според който служебният кабинет трябва да гарантира сигурността и териториалната цялост на нашата страна. Така. Което означава да не отслабваме нашия отбранителен потенциал, а да го съхраним и развием. За съжаление, войната, тази ужасна война с тези жертви, с тези разрушения, тази война в България, както и на много места по света, принуди хората да вземат точна позиция. И ако Радев преди това ще кълкаваше по темата Изток-Запад, НАТО-Русия, по време сега на войната просто застана на страната на Русия. Това очевидно. И слушайте ме. Времето ни изтече, може да го помоли много кратко и да кажете дали ще бъдете инициатори на такава процедура. Аз вече съм го казал и ще работя за това. Имам план как това нещо да се случи, но е необходимо наистина да има парламент, за да бъдат извършени определени проверки за извършени действия. И на президента, и на служебното правителство, създадено от него. Ма толкова има парламент и управление. Той казва така, нека първо да спечелят изборите, да съставят правителство и да поемат отговорност за решението да предоставят многократно. Вижте, тоест, спечелете изборите начина, и го направете това. Ако може нещо да кажа. Начинът по който ни определя господин президент е обиден. Партиите на войната, той какъв е? Той е стожера на мира, ама на руския мир. Искам да кажа аз. И това е очевидно от всякъде. Не сме партии на войната. Ние също считаме, че трябва да бъде прекратена тази война. Но не може при условията на агресора това нещо да се случи. И след като сме, между другото,
Вчера чета интервю на господин президента, дадено пред един гръцки вестник. За пореден път очевидно става, че той, когато е в чужбина, говори така, че натовските ни съюзници да чуват това, което искат, а вътре в България провежда проруска политика. И отново казвам, ако се съберат данни по механизъм парламентарен, че се е поставил над конституцията и над парламента, разбира се, че ще инициираме отстраняване от... Кажете ми накрая само с едно изречение, четох коментар, според който вие рискувате да вдигнете подкрепата и най-общо казано акциите на Румен Радев, защото в политическата ни история, ако някой е подгонен, пък даже е арестуван, на следващите избори това му се отразява по-добре. Има и други примери такива. И на кои следващите избори ще му се отрази на господин Радев по-добре? Нали, това му е втори мандат. Принципно, че може да работи като услуга за него. Българи, не обича мъченика, ако е свален с импичмент. Е, добре, значи тогава да се затваряме очите, че президента се държи като монарх. Дали няма да го подсилите? Господин президента се държи като монарх. Неговото правителство се занимава с неща, които нямат нищо общо. Аз искам да чуя какво прави правителство на господин Радев за осигуряване на честни и прозрачни избори. Просто ви вече да няма да го направите по-силен. Дали няма да го направите по-силен, ако активирате процедура по импичмент? За какво да го правим силен, господин президента? Ако той иска да се занимава с пряка политика, а не да бъде обединител на нацията, защото към момента е разединител на нацията, да напусне поста си или да изчака да му изтече да се направи партия да се явява на избори. Благодарим ви. Начина по който се упражнява властта от неговото служебно правителство, засигурен съм, че това е по негови указания, показва, че той има намерение да управлява не знам до кога. Благодарим ви. За съжаление, времето ни изтече, иначе виждам заглавия. Те са президентът се държи като монарх. Благодарим ви за участието. И аз ви благодаря. Към следващите теми в предаването.